От Вито ще слизат десетки реки към София, които преминават в циментени канали и тунели. Част от тези тунели са били бомбоубежища. Много хора си мислят, че в тях не живее нищо и никой. Но в действителност има град под града. Там живеят хора, бездомници, наркомани, както и големи риби, слезли от малките бистри витушки рекички и се превърнали в тунелни риби, хранещи се с отпадъците, които изхвърляме ние. Нека да видим дали ще успея да хвана някой от тези риби. Твичери, днес ще посетим бетонните джунгли на София. Ще търся риби в циментените корита, които минават през града. Както и в края на клипа ще влезна в някои от тайните тунели да видим там какво се случва. Чакай, че тук е опасно за снимки. А? Е, сега дойдох. Ела, аз цъкна. Здравей. Миш съм аз. Ако искаш дай с това, че е по-кул. Пиши. Добре, айде пиши ми, ще ти я прат. Аз ще пиша по-кул. Окей. Удари е там в камъните. Много е важно да знаете точно откъде да минете. Ето го рибето долу, виждате го. Много хубаво спортно рибенце. Страхотна риба. Страхотна. Виждате каква е. Уникално рибе на тротиумчето. Красота. При риболова на пастърва е много важно откъде да минете, точно покрай кой камък. Дори мястото да е 1 метър, много е важно точно откъде трябва да минете, за да може да хванете рибата. Иначе може да се мятате в центъра на реката, отстрани тя стои точно в подмолчето под камъка и шансът да я хванете е минимален, ако не минете до нея. Сега пропускате много места. В случая ударих там на изключалото, където е плитко и доста хора биха предположили, че няма абсолютно никаква риба. Продължаваме надолу. Хора, закачих хубава риба, ама камерата на този GoPro-то се заби и нещо сигурно няма батерия, че му е свършил. А иначе рибата е мега добра. Чайте малко да отхлаба аванса, тук ще е малко по-сложно ще станат нещата. Не искам да отдавям телефона за още един път. Много хубава риба. Много добра риба. Аре бе, тази камера, що не се включва? Няма, паднала е батерията. Не е напива в течението. Еми ще оставя камерата за малко, е тук е. Е така ще оставя камерата, хора, и ще се опитам да преборя рибата. Ето я рибата. Бум, бум, буки, буки, бам, буки. Пускаме я във водата, за да не умре.
тук имаме само една възможност хора, така че много добре трябва да оценим момента и точно тук имаме само една възможност зад гърба ми. Удря ни риба, изтървем ли я, повече няма да удари. А има добри риби, да се надяваме да удари нещо голямо, сега ще сложи и по-голяма примамка. Рибата е мега голяма за тука, но не знам изобщо как ще я дръпна. Чайте поне да изкарам от течението. Закачена е на една кука, обаче е басмак. Мисля, че вече се поумори, много хубава рибка, сега е време да я дигне. Уха, трофейка. Трофейка, хора, много хубаво спортно рибенце. Евалът. Е, тук се оплетат яката работа. Рибата е в отлично състояние, време е да я върнем. Тук е малко по-трудно, като е без кеп. Откачате и връщате възможно най-долу. Хоп! Ай, замина си. Ай, тук се стои, сега ще реанимира и ще тръгне. Тук още има удар хора и се откачи. Сега ще пробвам пак, дали няма се закачи някой от друг. Закачи се. Откачи се. Две закачени риби имам хора тук. Но трябваше да слезна отдолу. Ще го тестваме на бело. Е там в края. Хит. Та е хубава риба, хора. Хубава риба. Много добра риба, хора. Пластачка. Я да видиме. Ох. Да. Хубава рибенце. Хубава рибенце. Доста добра рибка. Дай да я направим на суши, да не я пипаме с ръка. Удари на бяло, бързо да връщаме рибата обратно. Още ще поупорстваме още малко тук, след това отиваме към тайните тунели, така че останете и не пропускайте нито една минута. Ако искате да подкрепите канала, може да натиснете бутона долу, стани член. Аре хора! Чайте да го видя, не знам опасен ли е, не е ли опасен. Сега ще ми пи. Къде се издирваме? Ужас. Айде! Трябва ще си взема газовия. Дай на мата. О, кръща от другата страна. Закачих я. Та е голяма. Поне си мисля, че е наркоман или рибар. А то се оказа някаква жена, хора. Сега ще зумирам пак.